Здравейте! Нашата цел за уикенда са Родопите. Пътешествието ни започва с посещение на винарна вила Юстина в село Устина. Село Устина се намира между Перущица и Кричим, а винарната се намира между началото и края на селото. Целта на посещението е тайна, а именно презентация с дегустация, и в очакване на нашия час инспектираме ресторанта, градината и къщичките за гости. Следва презентацията. Както вече за малка част от нещата разбрахте, като нашия собственик създава един шоу. Още от същото. И още. Започнали да губим надежда, достигаме дегустацията. Обществото веднага се раздели на изпълнители и зрители. Изпълнителите енолози дегустират, зрителят шофьор гледа. Пасажирите енолози установяват, че Совиньон Блан и монограм Маврути Рубин 2016 са превъзходни и налагат инспекция на енотеката. И енотеката не разочарова и покрива високите очаквания. Насочваме се към комплекс Чилингира. Комплекс Чилингира се намира на пътя Кричим-Девен, в дефилето на река Въча, където е изградена каскада и язовир. Хотелски комплекс Чилингира ни посеща пернато. И изгледът от терасата на ресторанта потвърждава, че сме на правилното място. Имаме полагаем 10 км дневен минимум ходене и за целта тръгваме по 2-километровата пътека срещу комплекса. Началото и първите 10 минути са доста стръмни, а гледките са прекрасни. По пътеката попадаме на стари 350 годишни постройки. Отбиваме неколкократно еноложките реплики, че пътеката е свършила и че ще ни изядат вечерята преди да сме се прибрали с ясната крайна цел Кутрьов камък.
Целта – котров камък. Вечерята е спасена, десертът е страхотен, гледката от терасата е вълшебна, чилингировите пилета спят. На следващия ден се насочваме в посока град Девен към село Михалково, известно с единствената в България естествено газирана минерална вода, която смятаме да черпим от извора. Докато се наслаждаваме на родопската архитектура, междувременно установихме, че местните не крият наличието на мандра, чиято продукция се оказа превъзходна, което е проверено. Задължително следва да опитате общото сирене и кашкавала с манатарки на мандра Михалково. Докато се радваме на плячката, пътуваме към Кричим под каскадата Вец, Въча 2, Въча 1, Кричим. Самият Кричим предлага чудесен мост над река Въча, и спретнат градски площад. Продължаваме към Червената църква край град Перущица. Червената църква Света Богородица е християнски храм в руини, функционирал от 4 до 6 век, разположен край град Перущица. От 1927 година е с статут на народна старина, а през 1966 година е обявен за паметник на културата от национално значение. Църквата е римска сграда, изградена 4 до началото на 6 век. Подът е бил басейн, който в последствие е устроен в под на църквата и баптистерии. Първоначалният градеж е за разположените в тази област римски легионери, построили за нуждите си терми, последствие с разпространението на култа към бог Митра, когато римските легионери възприели за свой покровител, пред термите издигнат Митраел. След свикания Вселенски събор в Сердика през 343 година в цяла Тракия започнало строителство на култови сгради, след които имало и такива предназначени да съхраняват паметта на мъчениците, загинали за утвърждаване на християнството. Намерени са запазени по стените фрески. Червената църква е била богато украсена, подът ти бил покрит с мозайка, а стените до известна височина облицовани с мраморни плочи, над които следвали стенописи. Специалистите смятат, че откритите два пласта стенописи са изработени между 6 и 9 век. Днес са запазени само арка на храма, която е напукана и това е наложено укрепването й, отделни стени и части от купола, който е бил с диаметър 8 метра и височина 27 до 30 метра. От някогашната богата украса на храма е запазено съвсем малко. Част от стенописите и мозайките на храма се съхраняват в Националният исторически музей, друга част са изложени в Историческия музей в Перущица. Но има и стенописи, които на място са изложени на атмосферни влияния и се рушат. По-ранните фрески от началото на 6 век са с по-добро качество, отколкото тези от 12 век,
и затова в реставрацията са оставени по-ранните фрески. Църквата е един от най-забележителните раннохристиянски паметници в Югоизточна Европа. Пътешествието ни обратно към морето завършва с 10 км отбивка от магистрала Тракия към село Гранит. Село Гранит е неизвестно с най-старото дърво в България, гранитския дъб, около 400 години по-стар от Байкушевата мура. Четем внимателно информационната табела и разбираме също така, че винарната на село Гранит се грижи активно за дървото, което ни алармира за наличието на местна винарна. Бърза проверка в интернет показва, че същата предлага презентация с дегустация с предварителна заявка, което ние вече сме го играли, но по-важното е, че предполага стартова позиция за следващото пътешествие.